Я пак! Давай, давай! Айде, давай! Това е един от екстремите за втория ден. Едно Т-образно каналче. Водата е точно до главините, до средата на гумата. Виждате опашката, дето има начало на самурая. Има и кълчица, която е... Добре, тракторките се справят перфектно с нея. Сега засичаме колко е дълго каналчето, за да може да го опишем в пътната книга. Ще бъде обградено и с ленти, за да няма шикалкавени. И двама съдии. И в общи линии това е.